за една невероятна радост. И нашия християнски живот е основан на тая радост, която може да дойде единствено и само от Бога. Това не е нещо, което ние си го самонавиваме. Сега много е, ако отидете по книжарници, не дейте ходи, ама ако отидете, ще видите всички книги са свързани, как аз да съм по-щастлив, как да съм техниката на щастието, техниката на това, техниката на онова. И всички тия неща свършват с провал, защото са направени от човек. Радостта, която Бог дава, е пълна, защото е основана на Него, вечния, истинския. Този, който казва, че е вечен живот и че е истина. Основата на връзката ни с Бога е основана на основата на познаването на Неговия Син. Всъщност, никой никога не е видял Бога, казва Словото, а единородният Син, който е в лоното на Отца, Той ни го откри. И какъв ни го откри? Пълен с благодат и истина. И само в Сина ние може да намерим радост, може да намерим и надежда. Когато приемем Сина, едно покривало от нас слиза. Изведнъж тая книга от една стара книга за бабички на 2000 години става Божието Слово, става извора на живот за нас, става истината. Ние ставаме, ние лягаме с нея. Защо? Защото съзнаваме, че това е истинското Божие Слово. И то не е само теория, философии, които да научиш, ами то е толкова силно, толкова живо, че те променя. И те променя не е просто да станеш по-добър човек, променя те в образа на Божия Син. Целта на твоето и моето спасение е да бъдем съобразни с Христос. Не да отървеме пъкала, не само да ни е хубаво и когато се помолиш Бог да отговори на всяка нужда, не да си по-добър морален и всички тия качества на плода на духа да израснат в тебе, а да станеш съобразен с Сина. Просто християнството е толкова близка връзка между Божеството и между хората като нас. Относно покривалото, много можем да говорим. Чуйте какво казва 2 Коринтяни. И до днес, когато читат Стария Завет, евреите, същото покривало остава, защото то се сваля само чрез Христос. Никаква техника, никакви научени неща на Исус, никакви семинари, нищо не може да свали покривалото от твоя и моя живот. А за какво е покривалото в живота? Има едно покривало, което налъжи, че не сме грешни. Че сме, не сме, нали, най-най-най така, ама не сме и най-най-най така. И горе-долу си живуркаме. И като приемеш Исус, просто си казваш, ами аз ще стана по-добър, когато приема Исус. Библията казва, не, ти си бил за унищожение. Ти си Божие творение, но си бил определен за унищожение. И когато това покривало се свали, тогава идва нещо, което ни наричаме покаяние. Тогава идва момента, когато ние осъзнаваме какви сме, осъзнаваме кой Той е, казваме като Исаия, горко ми, защото загинах. И в този момент, когато го кажем, Бог идва и изчиства тебе и мене. Но трябва да минем през процеса на горко ми, в момента, в който осъзнаваш какъв си. Но когато се обърнеш към Господа, покривалото ще бъде снето. И ние всички имаме един проблем, с който се борим постоянно. Ние знаем, духовната част на този проблем е греха, но физическата част, която се борим, е заплатата на греха, резултатът от греха. Това е смъртта. Това е нещо, което всеки един от нас не е страх от това нещо. И Библията казва, че всяка твар е като трева и цялата слава е като цвят от трева. Тревата изсъхва, цвета ти окапва и това е. Но, продължава текста, Божието Слово стои до века. И когато прочетем апостол Петър, цитирайки този стих, казва, и това е Словото, което ви е проповядвано. Та тая вечер, мили братко и сестро, да, славата моята, твоята ще увехне, като трева сме. Обаче има нещо, което ни се дава на тебе и на мене всеки ден, четейки Словото, пребъдвайки в Господа, идвайки на църква, нещо, което пребъдва вечно. И това е нещото, с което ти храниш душата си. Вечната част в нас, нашата душа. И това е важно да обърнем внимание, защото страха от смъртта докарва робство.
книгата Евреи казва, поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство. Какво означава робство? Робство означава, че могат да те водят за носа. Една халка ти се слага и който те хване, може да те носи навсякъде. Има някои хора, които казват, за да имаш живот, трябва да се преродиш. Чували сте за това, за прераждането? Ама проблема е, че ти пак се раждаш и пак умираш. Там няма радост в този живот. Нещо друго трябва да стане в тебе и в мене. Библията казва, трябва не да се преродиш, а трябва да се новородиш. Да се новородиш съобразно образа на Божия син. Да се родиш отгоре. Да се родиш от дух. Да се родиш от истина. Христос да бъде в живота ти. И ние се раждаме два пъти християните. Едното е физическото раждане. Това е което родителите са ни дали. Това е момента, в който очевидно ние сме се родили, обаче умираме. Радост там няма. Там окапваме, почваме да взимаме лекарства, допълнителни неща, които да наподсилят и неща. Просто виждаме, че мъчим се да поддържаме нещо, което се разпада. Обаче, когато си роден от Бога, понеже си се доверил и повярвал в Христос и си се доверил на вседостатъчността на Неговата жертва, ти ставаш нов човек. Смъртта вече няма сила над тебе. И следващото, смъртта може само да те доведе по-близко, по-бързо до Господа. Апостол Павел в Коринтия ни казва, Аполос е ваш, Петър е ваш, аз съм ваш, ние сме ваши, смъртта е ваша. За християнина доли и смъртта вече е момента, в който по-бързо отиваш до Господа. Това е една огромна радост и една огромна привилегия да бъдеш Божие дете. Да бъдеш новороден от Бог. Да бъдеш новороден. Божия Святи Дух да бъде в тебе. Такава радост никой не може да отнеме. Защото тя не зависи от материалните обстоятелства, в които сме. Не зависи кой е майка ми, кой е баща ми, кой е дядо ми, кой е прадядо ми. Не зависи от тези неща. Тя зависи от Бог, който е вечен. Тя зависи от Христос, който те е възлюбил с вечна любов. И когато този, който е вечен, всесилен и те е възлюбил с вечна любов, какво може да ти даде той? Вечна надежда. И вечна радост. И вечен мир в живота. Текста, върху който искаме тая вечер да разсъждаваме, се намира в Йоанна 16 глава от 22 до 23 стих. И ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово. Текста е набран на компютъра. Това е момента, в който Исус това става четвъртък вечер, преди Исус да бъде предаден. Та Исус дава последни наставления на своите си ученици. В 16 глава им казва, че ще дойде един утешител. Ще дойдат много трудности, но той няма да ги остави сами. И от 23 стих казва, и в онзи ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, ако поискате нещо от Отца в Мое име, Той ще ви го даде. До сега нищо не сте искали в Мое име, искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Това съм ви говорил с притчи. Настава час, когато няма вече да ви говоря с притчи, а ясно ще ви известя за Отца. Този ден ще попросите в Мое име и не ви казвам, че аз ще поискам от Отца за вас, защото сам Отец ви обича, понеже вие възлюбихте мене и повярвахте, че аз излязох от Отца. Излязох от Отца и дойдох на света и пак напускам света и отивам при Отца. Учениците му казаха, ето сега говориш ясно и никаква притча не казваш. Сега сме уверени, че ти всичко знаеш и няма нужда да ти пита някой, за да му отговориш. По това вярваме, че си излязал от Бог. Исус им отговори, сега ли вярвате? Ето настава час, даже е дошъл, да се разпръснете всеки при своите си и да ме оставите сам. Обаче не съм сам, защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Може да седнете, мили брати и сестри.
Две неща казва Исус, за да бъде радостта ви пълна и за да имате мир в тези стихове. Исус им казва, след моето възкресение ще дойде светлина. Ще дойде осъзнаването за един нов ден. Богословите казват, това е осмия ден, когато Господ прави всичко ново чрез Своя Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. И ние днеска живеем в този осми ден. Искам да обърнем внимание на стиховете. В този ден, казва Исус, вие няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, каквото и да поискате от Отец в Мое име, Той ще ви го даде. Дано този текст не го приемаме, че аз мога да си напиша един лист с пожелания и каквото си поискам, Исус ще ми го даде. Тук Исус говори за нещо много дълбоко. Заради възкресението на Исус Христос, ти може да имаш страшно лична, дълбока връзка с Бог. До степен, че не трябва да минаваш през свещеник, не трябва да минаваш през нищо, можеш да дойдеш директно при Отец, чрез Исус. Обърнете внимание на фразата. Истина ви казвам, каквото и да поискате от Отец, в Мое име, Той ще ви го даде. Твоята и моята връзка с Бог започва в името на Исус. Без Исус нямаме лична връзка с Бог. Толкова е важен за нашата вяра и за нашия живот. Та чрез жертвата на Исус нямаме страх от смъртта, нямаме страх от живота, ние сме родени отгоре и ние имаме привилегията да бъдем наречени Божии деца. Първо Йоанна казва, Йоанна 1 глава, а на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чада, т.е. на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха, малко прескачам, от Бога. Когато си в Исус Христос, ти си роден от Бога. Това е свръхестествено нещо. Никой не може да го измисли, никой не може да си го, да го копира. Това е нещо, което Бог дава. И ако все още си мислите, че този текст означава каквото си поискам, Бог ще ми го даде, искам да ви кажа, че много от нещата, които ние искаме, трябва да се сетим преди да се помолим, дали може да ги поискаме в името на Исус. Дали е за слава Божия или е за моя лична собствена изгода. Кои са нещата, които ние искаме в живота? Да мога да прославям Бог, да бъда по-добър свидетел, да мога да устоявам в гоненията, в притесненията, в трудностите, да мога да го познавам. Между другото, молили сте се някога в Исусовото име? Господи, моля те в името на Исус, да ми се откриеш повече и повече, да те познавам повече и повече. Обикновено казвам в името на Исус, моля да съм изцерен, моля да ме заплатите всички проблеми да ми бъдат решени това, а лична връзка с Бог. Не знам, когато чета 16 глава на Йоан, единственото, което ми остава в ума е, че Исус премахва завесата, разстоянието между мен и Бог и че в Исус аз мога да имам жива, интимна връзка с Господа. Близост, близост и близост. Та, заради Исус Христос греха няма сила над нас вече. Не сме роби на греха, не че ще спрем да грешиме, но когато се грешиме, Святия Дух няма да ни остави, ще ни изобличи на момента. И е хубаво на момента, когато сме изобличени, да си поискаме прошка. Иначе минава бързо и забравяме. Исус продължава нататък, стих 24 и казва, до сега нищо не сте искали в Мое име, искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Искам да ви питам тая вечер, кое може да поискате от Бог такова нещо, че радостта ви да е пълна? Може ли да измислите нещо? Дано не е нещо материално, защото то ще устарее след една седмица. Някой може да иска нов iPhone. Ами сега на 12 септември ще излезе най-новия. Тъй, че не знам, телефони няма да искаме. Какво е нещо, което можем да искаме от Бога? За да бъде радостта ни пълна.
да сме по-близко с Него, да искаме спасението на нашите деца, да не сме накрая в рая сами, да имаме една истинска, по-близка връзка с Господ. Искам да ви прочета един стих, Ефесяни 1 глава 3 стих, който казва: Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е благословил минало свършено време с всяко духовно благословение в небесни места. Кои са тия благословения в небесни места? Фактът, че ти е простено. Това само Бог може да ти го открие. Фактът, че си грешен, е благословение Божие да осъзнаеш, че си грешен. Иначе ние си знаем, че не сме много-много стока, ама сме по-добри от другите. Едно такова мерене има. И когато тръгваш да се мериш другите, води едно огорчение. Това не е от Бог. Почваш да мразиш. Бог няма да те кара да мразиш. Осъзнаването, че Бог те е възлюбил, е няма от кой друг да дойде, освен от Той, който те е възлюбил. Моята съпруга как знае, че аз я обичам? Аз си казвам. С дела я показвам. Тя е уверена в моята любов и по същия начин аз съм уверен в нейната любов. По какъв начин Господ уверява тебе и мене в Неговата любов към нас? Спомняте ли си какво казва Библията? Че когато бяхме грешни, Бог изпрати Христос. Няма друго по-голямо уверение за Божията любов. Когато Бог имал всяко право на света да ни смачка с дъха си, Той решава Неговия син да понесе твоята и моята вина върху себе си. И това е назначено да те доведе до покаяние. Да осъзнаеш, а бе аз толкова ли съм грешен, че Божия син трябва да дойде и да умре? Да, толкова. И чрез тази свята жертва на Неговия свят син, на тебе ти се изяснява нивото на твоята грешност. Господ ти показва и че те пази. И тук не говоря само да не те блъсне кола или да не падне метеорит върху тебе или като едеш нещо да не ти се разбичка корема после. Ами Бог те пази в своите си ръце, в своето си обятие, както един баща пази детето си, което е в опасност. Как го прави това бащата? Като прилепва детето по-близко до себе си. И каквото и да дойде, бащата удря, но детето не го удря. Това е Божието пазене, това е Божията грижа. Бог в Христос е показал благодата си към нас. Незаслужена милост. С какво ти и аз сме заслужили? Имаме песен такава. Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил. Не знаем. Толкова е голяма любовта му, толкова е голяма грижата му. Ами освен всичко това, дал ни е духа си в себе си. Исус казва, Той ще ви утешава. Когато грешите, ще ви изобличава. Когато не знаете какво да говорите, Той ще ви говори. Моите думи Той ще ги изявява на вас. Имаме една непрестанна грижа за нас, която нищо общо няма с материалните части. Затова Словото казва, на небесни места ние сме благословени с невероятни духовни благословения. Чуйте Йоан 1 глава как го описва, защото ние всички приехме от Неговата пълнота благодат върху благодат. Ние сме приели от Божията пълнота. Бог не ни е дал само от една чашка малко водичка да си топне пръста и да напоръси. Бог се разлива за нас, дава сина си за нас. Не е да прати някоя маймуна да говори и хората да са шашнати и да я следват, защото кой вижда маймуна, че говори. Дава своя единороден син. От Неговата пълнота благодат върху благодат. Понеже закона беше даден чрез Мойсей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. И понеже говорим за радостта, искам да ви питам, мили брати и сестри, кое би ви зарадвало толкова много, че нито смърт, нито ангели, нито власти, нито височина, нито дълбочина, нито широчина, нито болест, нито демони, нито страх, няма да може да отнеме тая радост. Кое е това нещо?
Божията любов, която е в Христос Исус. Всяко друго нещо ще бъде отнето. Но Божията любов няма. Защо? Защото Библията казва, Бог те уверява в любовта си, като дава своя единороден син за тебе и за мене. А мили братко и сестро, когато ти се покаеш за греховете си, когато получиш от Господа уверението, че ти е простено, от Господа получаваш и нещо прекрасно. Ти си обявен за Божий син и за Божия дъщеря. Ти ставаш част от Божието семейство. Не знам дали осъзнаваме радостта, която тия слова носят върху всеки един от нас днеска. Ако ти си се покаял, ако си осъзнал окаяното си състояние и си помолил Бог за прошка, и Бог ти е простил и те е уверил, уверението продължава не само, че ти е простил, продължава да ти каже, че ти си Божий син и Божия дъщеря. И още повече, името ти е записано в книгата на живота. Представете ли си? В книгата на живота. И ти, и благословенията продължават. При този всевишен, всеможещ, всеуникален Бог, ти можеш да отидеш в Неговото присъствие чрез Исус Христос. Смело да пристъпиш към престола на благодата и да молиш за благодат и за милост в Неговото присъствие. Та Исус казва, искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Ти си поискал прошка за греховете ти. Господ ти е простил, уверил ти е в прошката, направил ти е свой син и своя дъщеря, уверил ти е в това нещо, записал ти името в книгата на живота, дал ти е достъп до Неговото присъствие и не е когато Той може, а когато ти искаш. Вратата към Божието присъствие за тебе и за мене, като Божие дете, е наше право винаги да е отворена. Винаги можем да отидем при татко. И друго, за живота, който е тук, казва Словото, че всичко, което ще се случи в твоя и в моя живот, от най-голямата трагедия до най-голямата радост, Господ ще го прави да работи за твое добро. Той ще те оформя, Той ще те води, Той ще те ръководи. Псалом 32 казва, окото ми ще е върху тебе. Аз ще следа, аз ще бъда винаги около тебе. До един още по-славен момент. Момента на нашето възкресение. Когато казва Словото, нашето унизено тяло ще бъде преобразено и ще бъде съобразно на Неговото. И тогава ще имаме истинската радост, истинската привилегия да бъдем в Божието присъствие с нови тела, които не са покосени от греха. И там срам няма да има вече. Там няма да има чувство за вина, там няма да има нищо. А ние ще бъдем не по-добри, а съобразни с Христос. Та когато Исус казва, за да бъде радостта ви пълна, искайте Бог да ви даде това уверение за това, че сте Божие дете, за това, че ви е простено, за това, че името ви е записано в книгата на живота. За да бъде радостта ви пълна, казва Исус. И нещата стават още по-добри. Откровение казва, Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече, нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, нито проклятие, нито тъмнина. Тоест, грях няма да има. Тук ти си Божий син и Божия дъщеря, обаче страдаш с греха. Покайваш се, минаваш през трудности, минаваш през изпитания. Грехът ти удря отвъншно, греха отвътре те удря, обърква ти всякакви такива неща и ти плачеш. Защо? Защото нараняваш Той, който е дал всичко за тебе. Ще дойде момент, когато грях няма да има вече. Сълзи няма да има вече. Защо? Защото Той ще обърши всяка сълза от твоето око. Някой казва, ей, да ида в рая и ще бъда безсмъртен. Не, мили братко и сестро.
ще бъдеш вечно в Божието присъствие. Остави безсмъртието. То не е толкова важно. Ще бъдеш в Божието присъствие и текста казва, ще го гледаш лице в лице. Представяте ли си? Божията слава с променено ново тяло не е ударено от греха. Ние сега, ако видим Божията слава, сме свършили. Затова трябваше Бог да се въплати, за да ни покаже чрез Исус Христос кой е, като стана един от нас. Но там казва текст, ще си го видим такъв, какъвто е. Как може да опишем всичко? Това е едно блаженство. Една наслада. Та, когато Исус казва, за да бъде радостта ви пълна, от момента, в който ти е дадено уверение, че ти е простено, до момента, в който ти очакваш момента, че ще го видиш такъв какъвто е. Е радост, е радост, е радост, е радост. И радостта става пълна, когато си в Неговото присъствие постоянно. Не само когато се молиш, не само когато четеш, ами ти живееш. Там текстът е много интересен. Знаете ли, че ние без слънце умираме? Казва, че 2-3 минути и всичко става лед. Знаете ли, че там горе няма да има слънце? Кой иска да иде горе без слънце? Не се притеснявайте. Сам Бог ще бъде светлина за тия хора. Източникът ти на живот там ще бъде сам Бог. Твоето естество ще бъде напълно променено. Исус казва, искай в Мое име. И радостта ти ще бъде пълна. Искай в Мое име да имаш уверение. Искай в Мое име да израстваш. Искай в Мое име да си, Господ да ти уверява повече и повече в любовта ти към тебе. Искай, искай, искай и радостта ти ще бъде наистина пълна. Някой ще каже, ама как става това нещо? Аз трябва да съм безгрешен. Всъщност Библията казва, че не трябва да си безгрешен. Трябва да си грешен и да го знаеш. И да помолиш за прошка. Да помолиш за покаяние. Да помолиш за живот, който единствено и само Бог може да говори. Не знам дали обръщате внимание, но тук Исус никаква история не говори, никаква притча не споменава. Директно Той им казва, вие трябва да искате, трябва да имате, вие имате достъп до тия големи Божии благословения. И дори сам Той им го казва, стих 25, всичко това ви говорих до сега с притчи, но настъпва час, когато няма да ви говоря с притчи, а открито ще ви възвестя за Отец. В този ден ще молите в Мое име и не ви казвам, аз ще помоля Отец за вас, защото сам Отец ви обича, понеже вие ме обикнахте и повярвахте, че аз съм излязъл от Бога. Мили братко и сестро, не знам, но обърнете внимание на стих 26. В този ден ще помолите в Мое име и не ви казвам, аз ще помоля Отец за вас. И тук идва най-прекрасната част на текста. Защото сам Отец ви обича. Понеже вие ме обикнахте и повярвахте, че аз съм излязал от Бога. Това не означава, че Исус не е посредника. Той е посредника между нас и Бог. Той казва в Мое име, в Мое име, в Мое име. Но друго нещо иска да каже Исус тук. Бог вече не е далечен. Бог не е сърдития чичко с пръчката, който чака само да сбъркаш и да те плесне по пръстите, по ръката. Не е полицаят на света, който само чака нещо да направиш и да ти сложи белезниците, да ти ограничи. Ами тук казва, че ако ти обичаш сина, бащата възлюбва и тебе. И когато ти молиш Отец нещо чрез сина, Отец няма да го даде, защото Исус го е помолил, а Отец ще ти го даде, защото си възлюбил сина. Невероятна, близка връзка с Бог. Исус казва, не ви казвам, аз ще помоля Отец за вас, защото Отец ви обича.
Исус казва, спокойно застани на молитва и когато се молиш, започни така. Татко мой, който си на небесата. Не ти, о всевишни, всеблаги, някой, който е далечен. Той е всевишен, всеблаг, той е царя на вселената, той е всичко, но за тебе и за мене. Понеже сме възлюбили сина, той е татко. И дори думата, ако буквално трябва да се приведе, най-интимното, което едно еврейско дете може да каже на баща си, на български може да е татенце. Татенце мой, татко мой. Защото сам Отец ви обича, понеже ми обикнахте и повярвахте, че аз съм излязал от Бога. Не знам, а като чета този текст, аз усещам много близко връзката ми с Бог като част от Божието семейство. Аз не съм далечен. Да, аз съм усиновен чрез Исус Христос, но съм възлюбен. Аз не съм някой добавен, ей така, защото семейството трябва да бъде благородно. Ами аз съм един, за който сина е дал живота си. И понеже аз обичам сина и той се е представил превъзходен в моя живот, Отец обича и мене. Което означава отново, че ние имаме привилегията и правото за пряк достъп до престола на благодата. Спомням си, преди време бяхме с гости пред президентството в София и изведнъж, докато гледахме там пазачите, които са почетната стража, изведнъж излезе президента. И една от гостинките, която беше с нас, така се зарадва, че тръгна да се здрависва с него. Познайте дали успя. Не. Дойде национална служба охрана. И ни позволи. Да, усмихна и са, и това е, но тя нямаше контакта. Царят на Вселената, той, който контролира съдбите на всички хора, тази вечер ти казва, че той те обича. Не само, че си му приятел, не само, че сте другари и че той те почита, понеже и ти го почиташ и той те уважава, понеже и ти го уважаваш. Ами той ти казва, ела в моето присъствие чрез моя син Исус Христос. Защото ако си възлюбил сина, Отец ти е възлюбил. Това казва текста. Защото само тези ви обича, понеже вие ми обикнахте и повярвахте, че аз съм излязал от Бога. По всяко време, нон-стоп, имаме привилегията да сме в Божието присъствие. Искам да ви попитам един малко така бодващ въпрос. Осъзнаваме ли го това нещо? Ако отутре не се каже, че когато искаме може да отидем при президента на България, ще отидем. Но на нас всеки ден ни се повтаря от амвоните, че имаме чрез Исус Христос личен, неприкосновен достъп до Божия престол, до Божието присъствие, на най-святия. Ние имаме достъп до Светая Светих. В Стария Завет веднъж годината един човек с 300 зора. Ти и аз днеска, чрез сина, понеже си възлюбил сина, Бог ти казва, аз те обичам, ела в моето присъствие. Ходим ли? Често ли ходим? Щото там е радост, там е надежда и накрая на последния стих, който ще разгледаме, казва, там е мир. Щото този свят ще те побърка. Роднините ще те побъркат. Близките ще те побъркат. Дори някои, които са добре настроени към тебе, в даден момент няма да имаш мир с тях. Най-близките ти, които са. Исус казва, само в мене може да имаш мир в живота си. И учениците осъзнават тия неща и му казваш, ето сега ти говориш открито, сега разбрахме, без никаква притча. Сега разбираме, че знаеш всичко и няма нужда да ти пита някой. Поради това вярваме, че си излязал от Бога. Исус им казва, затова ли вярвате? Ето настъпва час и дошъл е вече, когато всички ще се разбягате по домовете. Много е лесно да вярваш, когато няма страдания. Ти си с Бог,
Той е на твоя страна, той изцерява, той възстановява, той укротява бури, когато си гладен, та храни, не само тебе, ми 5000 човека, и всичко е пей сърце и няма никакъв проблем. И ти си казваш, давай с Бог. Помните ли колко пъти се мъчиха да направят Исус цар? И накрая, когато тръгнаха да го разпъват, всички го изоставиха. И те, които искаха да го направят цар, после казаха, разпни го. Понеделник го приемат като осанна, спасени. Петък му казват, бягай от тука. Такъв не ни трябва. Исус точно това казва, дали сега вярвате? Ето настъпва час и дошъл е вече, всички ще се разбягате по домовете. Нито един от вас няма да остане. Защо? Защото Божията църква е изградена върху Божията личност. Твоето и моето спасение не е изградено на това, че апостолите са устояли до край, а че синът е устоял до край. Той казва, всички ще се разбягате, ще си отидете и ще ме оставите сам, обаче аз не съм сам. Отец е с мен. Твоята и моята вяра зависи от Исус. Твоето и моето благословение зависи от Исус. Твоя и моя достъп до Бога зависи от Исус. Твоята и моята радост в живота зависи от Исус. Твоята и моята надежда в живота зависи от Исус. Твоя и моят мир в живота зависи от Исус. Защо? Ако тръгнеш да зависиш на хора, всичко се разбяга. В момента, четвъртък вечер, те му казва, всичко ни е ясно, ти си от Бога, никакъв проблем няма, твърди сме, силни се. И Исус казва, о, само няколко часа и никой няма да остане от вас. И ние знаем историята. Петър, какво направи? Аз да те оставя? Ха-ха! Никога! Всички да избягат, аз ще остана. Е, той остана, ама на 300 метра разстояние и се отрече три пъти от Исус. И горко плака. Вярата ни не е основана на личността на Петър. Нито на личността на пастира, нито на личността на папата, нито на който и да е. Най-лошото, мили братя и сестри, в една църква е да видиш човек, чиято вяра е във вярата на друг християнин, не в Бог. Той вижда един, който е здраво стъпил във вярата и му се възхищава и когато говори с него, се изпълва и се радва и тия неща, но този човек няма лична връзка, жива връзка с Бога. И връзката е само с този човек, който му говори, той не прави лоши неща. Говори му правилните думи и тия неща. Проблема е в слушащия. Че няма вяра в Бога, ми има вяра в този човек, който му говори. И затова текста ни казва, само аз ще остана. За да може вярата ви да е основана на мене. Никой човек да не се похвали. Едната личност, която е, така да кажем, основна градивна в църквата е апостол Петър. От 1 до 12 глава на Деяния, той е главният тартор на църквата. Ама спомнете си какъв беше той. Отрече се три пъти и ако не беше Исус да го възстанови, нямаше да имаме Петър. Апостол Павел, помните ли? Останалата част от Деяния говори за него. От 13 глава до края. Когато той пише своите си послания, той казва, аз съм най-окаяният грешник. Но чрез Божията благодат съм такъв, какъвто съм. Тази вечер, мили братя и сестри, ако на тебе и на мене Бог не ни беше показал благодат, ние нищо нямаше да направим. Нито щяхме да имаме сила да дойдем на църква, сила да отваряме Библията, сила да се молим, сила да искаме да прекарваме време с Него. Това е благословение от небесни места. Ние тия работи не може да ги разбереме. Това е свръх естествено. И основната причина е цялата слава да е за Бога. Исус казва, мирът ви ще е от мене, радостта ви ще е от мене, надеждата ще ви е в мене и Божията любов ще бъде основана на това, че вие първо мене, че вие ме възлюбихте. Завършва така.
Затова ви казах, това ви казах, за да имате в мене мир. В света ще претърпите мъки, но дерзайте или бъдете смели, аз победих света. Какво иска да ни каже нашия Спасител за тебе и за мене тая вечер? Основата на твоя и на моя живот е Исус. Друго няма. Не е делата, които вършим. Между другото, има много невярващи, които са по-добри по дела, отколкото вярващи. За жалост. Ние сме спасени по благодат, която ни е показана чрез Исус Христос. Радостта в живота е чрез Исус Христос. Божията любов към тебе и към мене е чрез Исус Христос. Исус казва, на хора не се осланяйте, всичко ще се разбяга, когато ножа опре до кокала. Аз ще стоя там. И накрая казва, всичко това ви го казах, за да имате в мене мир. Защото в този свят ще дойде смърт, ще дойде загуба, ще дойде притеснение, ще дойде мъка, ще дойде скръб. И те като идват, не идват като малки камъчета, идват като огромни планини, които ние си мислим, че няма как да ги превъзмогнем. Исус казва, затова ви го казвам, защото животът ще бъде осеян с мъки, с трудности, с изпитания, вътрешни, външни, зависещи от нас, независещи от нас. Но това ви го казвам, за да знаете, че в мене ще имате мир. Че си възлюбен, че си простен, че си възстановен, че си осиновен, че си Божий син и Божия дъщеря, че името ти е записано в книгата на живота, че от тук нататъка, устоявайки във вярата, тебе ще те очаква блаженство в рай, в неговото присъствие, където няма да има болка, няма да има скръб, няма да има грях и няма да си безсмъртен, ами ще си вечно в неговото присъствие. Исус казва, трябва да устоиш. Защо? Що ще дойдат мъки. Но мирът ти трябва да е в мене. Щом Исус живее, пеем една песен, ще доживея утрото. Твой моя Спасител, казва книгата Евреи, живее завинаги и ходатайства за тебе и за мене завинаги. И Бог се е заклел, че освен Него друг посредник няма. В никой друг няма да намериш радост, няма да намериш мир, няма да намериш надежда, няма да намериш утеха. Щото като дойде мъката, всичко се изпарява. Щото е направено от човек. Само в Христос. Та, мили братко и сестро, искам да ви окуража. Радостта ни, мира ни и надеждата ни е само в Господа.